Нешев. Да. Благодаря ви за името, защото малко микрофония се създаде. Нешев, така, чувам вашия въпрос към мен. Ами, за Макаринко. Значи от нашия век е по сталинско време. Момент, секунда, сега. За Макаренко отговорих не. Тъй? Така. Вие какво ще попитате? Ами, за Макаринко е правил, значи, тия детските домове, които са били сираци от войната. Така, да, само че ние играем на една друга игра, не говорим за Макаренко, разбирате? Каква е тази игра? Ами тази игра е такава, аз мисля за някого, вие ме питате кой е той, чрез вашите въпроси, аз трябва да отговорим само с да или с не. Може да ме питате дали е мъж, дали е жена, дали е травестит, дали е рикъс. Кой е Айнщайн тогава? Няма да ви кажа кой е Айнщайн, може да ви кажа един камък е Айнщайн. Тъй? Тъй. Това ще ви кажа. Тъй? Така. Само, че аз питам, а вие отговаряте. Объркахме си ролите. Разбирате ли ме, Пламене? Сега в момента вървим. Вие трябва да ме попитате нещо, което аз да отговоря. Да или не. Този човек мъж ли е, жена? Какво ще ме пита? Ами, ако е жена, да. Ако е жена, да. Да. Ако е жена, ма това не е въпрос. Аз не мога да отговоря с да или с не. Какво ще правим сега? Не мъж тогава. Добре, значи мъж е. Добре, напълно отговарям, мъж да. Така, продължаваме нататък. Да го търсим кой е. С какво се занимава? На това не мога да отговоря с да или с не. Трябва само с да или с не да отговоря. Да ли? Да. Това е условието на играта. От бизнес ли? Така, дали се занимава с бизнес? Да. Ами, бизнес е като общо понятие, тогава едва ли е било създадено. Така. Така. Политика? Да, отговарям да. Американец ли или европеец? На това не мога да... Кое от двете? Кое от двете? Ами, европеец. Европеец, да. Добре, казах да. Значи, зациклихме. Защо? Стигнахме до Европа. С какво се е занимавал? Ами, с да или с ние? Ами, с какво се е занимавал? Да ли да кажа? Да. Занимава ли се с нещо? Да. Занимава се с нещо, да. Сигурно всеки се е занимавал с нещо. Добре, да кажем с какво? Политика казахме. Казахме. Германец ли по народност? Какъв? Германец. Така, германец не е. Това е второто ви не. Имате право на още. Това пак много сестро. Моля? Австриец. Наполеон, нищо друго не знам. Ами, аз всичко добра, приятна вечер. Слушам ви. Преди малко се чухме. Да? Кой беше това? Малко звучи. Пламен. Пламен, да? Цар Борис III. Ох, защо така? Каза, не е цар Борис, така нещо друго. Кога е живял? Ами да. Кога е живял? Горе-долу. Ама не мога да отговоря. Ами, 20 век. Не 20 век, не е 9. Значи остават раз. Да. И така? Чакай да измислим въпроса. Чакам малко. В Орин Експрес е умрял. В Ориент Експрес? Да. Не. Не, в Ориент Експрес не е умрял. И изчерпах се за вечер. Не, абсолютно е невъзможно. Никой не може да се изчерпи. Не, още не мога да се сета. В България ли загинал? Казахме в чужбина. В чужбина? Да. Толкова с Пламен Нешев.